югоисточно от Хавана, в централната кубинска провинция Санкти Спиритус, вклинен между южния бряг и планината Ескамбрей, се намира Тринидад, най-грациозният и културен град на Куба, обект на световното наследство на ЮНЕСКО. Един от най-добре запазените и най-автентичните колониални градове в целия Карибски регион. Тринидад предлага перфектната комбинация от град, плаж и природа. Всичко това на кратко разстояние. Няма как да не усетите автентичния кубински дух. Тринидад е истинска машина на времето, която ни връща векове назад, за да усетим очарованието му. Тринидад е колониалното съкровище на Куба. Наскоро реставрираното му историческо сърце предлага пастелни цветове по къщите, които наистина впечатляват. В продължение на десетилетия, изолирано от останалата част на Куба, това колониално съкровище е едно от най-добре запазените барокови произведения на изкуството на континента. С възхитителни тесни кълдерамини улици, красиво реставрирани къщи, дворци, църкви и музеи на фона от масивни планини. Съществуването си градът дължи на процъфтяващата захарна индустрия в близката долина на захарта. Образцовият град просперирал, като се разраствал със строежа на красиви народни, но и изключително луксозни сгради. Град-музей с великолепно колониално архитектурно наследство от 18 и 19 век. Основан от конкистадора Диего Веласкес, градът първоначално е кръстен Вила де ла Сантисима, Тринидад, и се превръща в заможен испански град. Сега сме в град Тринидад, създаден в 1514 година. И сега точно сме в главния площад на Тринидад, Плаза Майор. Тук пасят парка или площада, тези кучета, тези хубавите куча, като пасят, нали, главния площад. Освен това, около площада има едни палати, които са били от богати хора от Тринидад от 18-19 век. Нали? А сега в момента са музеи. Например, синята сграда там е колониален музей с архитектура. Катедралата на Тринидад, после стеблизаме в Катедрала на Тринидад. И другия палат, който гледате там, е музей, който представлява как живеше едно богато семейство в 19 век с всички тези предмети, като мебели, лампиони и така нататък. Тринидад е богат град с архитектура. Има еклептик архитектура, колониален архитектура и освен това има и дървени балкони от 18 век. И пак има жилет, тези от гелиасо. И балкони от гелиасо и дървени балкони от различни векове. А защо има толкова железни решетки по прозорците? С каква цел? Това е целта да се поветряват в къщата, нали, когато отварят вратите и прозореца, да се поветрят, защото в Тринидад е много топло през месеца на лято. Нали, юли, август, месец, септември и така. И за да не влезе някой, нали така? И да не влезе някой, да се пасят, нали. За това има решетки и после отварят вратите. Освен това, нещо забележително е, че главният площад е нашето народно дърво, кралска палма. Красивият Плаза Майор е сърцето на колониалния град и се състои от 4 оградени градини, всяка с кралски палми и осеяна с различни статуетки, пейки от ковано желязо и други декоративни елементи, заобиколена от боядисани колониални имения, които са украсени с арки и балкони, дом на няколко музея и художествена галерия. В единия край на Плаза Майор се намира Каса де Алдеман Ортис, великолепно имение от 19 век с обгръщащ дървен балкон. Къщата е построена през 1808 година за Ортис де Зунига, който някога е бил кмет на Тринидад. Днес къщата е художествена галерия, която показва и продава картини на съвременни кубински художници. С изглед към другия край на Плаза Майор е църквата Света Троица.
Тя е завършена през 1892 година, заменяйки църква от 17 век, разрушена от циклон. Синята сграда, ограждаща южната страна на Плаза Майор, е реставрираното семейно имение от 18 век, в което сега се помещава музеят на колониалната архитектура. Градският ансамбъл от битови сгради на Тринидад е силно белязан от андалузки и мавритански влияния, които се смесват хармонично с по-сложни модели от 19 век. В сърцето на историческия център с площ от 37 хектара е разположен Плаза Майор, на който стоят две забележителни сгради – Паласио Брунет, който предоставя най-автентичната картина на Златния век на града, и Паласио Кантеро в неокласически стил, в който се помещава Общинският исторически музей. Пред нас музея Палат Кантеро. Тук е живял един от най-богатите хора в Тринидад. Знаете ли, най-богати хора в Тринидад са осахано производство. Музея сега са горен, но този музей представлява как живеше едно богатство семейство по 19 век. Са с мебели, мебели, предмети, часовници, и сервиси. Музеят показва огромното богатство на Кантеро, съхранявайки най-добрата колекция от колониални мебели в Куба в своите 14 неокласически стаи. Легендарен герой, обвит в мистерия и слухове, се смята, че Кантеро е придобил огромни захарни имоти, като е отровил своя близък приятел Дон Хосе Мариано Борел и се оженил за вдовицата му, която също е претърпяла преждевременна смърт. Златна мина носи за кратко просперитет на града и пристанището Касилда, отправна точка за конкистадора Ернан Кортес, който през 1518 тръгва към Мексико да завладее за Испания империята на ацтеките. Флотилиите, натоварени с плячка от Мексико, скоро започват да пълнят подземните складове на Тринидад. Изобилието от роби стимулира развитието на местната захарна индустрия и Тринидад навлиза в златната си ера, след като печалбите от захарния бум през 18 век финансират изграждането на красиви къщи и църкви в града. Абсолютно всички цветове от палитрата. Толкова колоритно, толкова красиво, наистина ще бъдете запленени от този град. Гледайте предаването ни всяка събота и неделя от 12:45 само по Евронюс България.